Госпожо Нейкова, благодаря, че приехте поканата да гостувате в нашата рубрика Златните. Започвате да се занимавате с гребане през 85-та година под ръководството на Верка Алексиева. Какво си спомняте от тези години? Ами беше доста отдавна. Ами спомням си, че бях едно дете, което наистина искаше да се занимава с спорт, но не знаеше точно какво представлява спорта гребане. И в първите години ми беше наистина много интересно. Не, че в последващите години не ми е било интересно, но наистина нямахме никаква представа, както аз, така и моето семейство, какво представлява този спорт. И наистина започнах да се занимавам с нещо, което беше неизвестно за нас. Преди това съм играла волейбол, тренирала съм лека атлетика, от училище ни водеха редовно на плуване. И изобщо занимавала съм се с много спортове, но спорта гребане остана в сърцето ми до ден днес. Не сте предполагала обаче, че ще се захванете с него професионално? По никакъв начин, въпреки че в всяка една моя тренировка, в отбора, в който аз бях и в който израснах, в конкуренцията от момичета, които бяхме, исках винаги да бъда първа, исках да бъда винаги най-отпред, да бъда лидер, водач, и това най-вероятно ме е изградило и като характер, и като спортист. Да, започвате да се състезавате отборно, след това вече преминавате към индивидуалното. Как всъщност решихте да се случи този преход? Ами, винаги мечтата на треньорите в гребните клубове е била да направят силни четворки. И такава беше мечтата и на моята първа треньорка Верка Алексиева, да има силна четворка с кул, с която да се изявява, но най-вероятно моя характер ме е направила да бъда индивидуалист, и поради тази причина след известно време станах скифьорка. Започнах да тренирам в едноместна лодка. Така че, но без благодарение, разбира се, на моите съотборнички, никога нямаше да бъда това, което съм, разбира се. На какво ви научи гребането? Ами спорта по принцип учи всеки един на много дисциплина, отдаденост, на човек, който да бъде организиран в нещата, които прави, и винаги мотивира хората да се изявяват. Имате толкова много отличия в кариерата си, от световни, от европейски първенства. Имате 3 олимпийски медала, един от които е златен. Има ли нещо, което липсва в колекцията ви? Ами като спортни награди от нашия спорт, всичко, което е като международни състезания и като принос към международен принос, всичките първи места съм ми спечелила, както и международната регата Хенлей, която се провежда от 1836 година, и там съм участвала два пъти. Два пъти съм била шампионка в Бостън, също така на международната регата Роял Бостън. Хефта Чарлз също съм първа, така че мисля, че няма състезание, в което съм участвала и да не съм спечелила първо място. Какво си мислихте в онези последни метри в Пекин през 2008 година? Ами, последните метри в Пекин бяха наистина много, много силни за мен. Това беше моя последен шанс за участие на Олимпийски игри. Това нещо аз го осъзнавах още преди самото състезание, преди самото участие на тези Олимпийски игри в Китай. Последните метри човек, всеки един състезател се бори първо със себе си, защото вече силите са го напуснали. Вече всичко, което е останало като сили и като възможности в състезателя, са изчерпени. Но най-вероятно ината и силната мотивация за спечелването на златния медал бяха по-силни от това, че нямах сили накрая. Госпожо Нейкова, каква е цената, която плаща един професионален спортист за всички тези успехи, които и вие имате? Ами цената, която плаща един спортист, е много висока, но в крайна сметка във всеки един състезател остава удовлетворението от реализацията. И когато си спечелил всичките тези призови класирания, всичките тези титли, ти оставаш награден с това, защото си успял да спечелиш, бил си първи, успял си да дигнеш целият свят на крака, да слуша българския химн, да се говори за България.
Много малко вече започна да се говори за спорт в България, за елитен спорт, не за масов спорт, а за елитен спорт или високо спортно майсторство. Това, което един шампион чувства и това, което един шампион усеща по време на едно такова състезание. Сега ще си позволя да кажа на нашите зрители, че всъщност, когато се чухме в предварителния ни разговор и се разбирахме къде всъщност да се случи интервюто, вие казахте, нека да се срещнем на Панчаревското езеро, за да видим как се печелят медали. Да. Колко дълъг е пътя до медалите? Пътя до медалите е много дълъг. Всеки един спортист трябва да бъде изключително търпелив в пътя си към Олимп. Аз не веднъж съм го казвала. Всеки един спортист трябва да бъде изключително търпелив, защото пътя е много дълъг. Пътя е осеян с много трудности и първо трябва да успее да преодолее всичките тези трудности, а в нашата държава тези трудности, за съжаление, не са малко, а те са много. И за да може да успее да се качи на върха, а когато се качи на върха, винаги забравя какво е било по пътя догоре. На вас кога ви беше най-трудно? Имало ли един такъв момент, в който сте искали да се откажете и да кажете просто стоп, спирам, няма повече? Ами аз мисля, че мотивацията ми и амбицията за реализация, особено последните 8 години след така участието ми на Олимпийските игри в Сидни, мисля, че нямаше трудност, която може да ни бутне, за да се подготвим и да участваме на Олимпийските игри до спечелването на една олимпийска титла. Казвам до спечелването, защото в Атина 2004 година аз не успях да стана олимпийска шампионка, но финиширах трета, което за мен беше пък изключителна радост и бях изключително щастлива, защото годината тогава премина много тежко за мен, с много контузии, с много травми, много болести и третото място беше почти равно на златен медал. Но когато излязах на пристана след награждаването, треньора ми и мой съпруг каза продължаваме и за Пекин. Тогава бях много щастлива, защото с спечелването на медал състезателът се радва и той е шампион, докато го наградат, докато мине церемонията, но в момента, в който той вече церемонията е приключила и отново се качва в лодката, отново трябва да доказва отново пътя и до следващото състезание става още по-труден, защото ти трябва да докажеш, че това не е случайно постигнато. Сега вашият голям син Емил смело се устремил към вашите стъпки. Какво му казахте? Как реагирахте, когато той ви каза, че иска да се занимава с гребане? Аз лично не го приех много на сериозно, тъй като от 2001 година, когато той се роди, голяма част в моята подготовка той е участвал отстрани, е участвал заедно с нас. И винаги е бил близо до тежките тренировки, до тежките условия, в които сме се подготвили. И неговите приказки бяха, аз ще стана направо треньор, няма да бъда състезател. Защо? Защото виждаше, че е много тежко. Имало е тренировки, в които на мен ми е било много тежко и съм дишала много тежко. Най-вероятно съм изглеждала и много страшно. И той се ми е спестявал много от тренировките, защото се разплаква и казва, тате, аз повече не мога да гледам мама така да се мъчи. И за това направо начин... искам да става треньор. Да, и за това мислих, че той няма никога да стане състезател. Но ми се обади един ден по телефона, спомням си, беше май месец, в пети клас беше, обади ми се по телефона и каза, мамо, аз отивам на Панчарево и започвам да тренирам. Аз не го приех много насериозно, но във времето той беше изключително търпелив, с което е много важно за един спортист да бъде търпелив, защото спортните резултати и медали не се печелят бързо. Те искат много, много дълги години работа. Сега вие с вашия съпруг сте неговите треньори. За какво най-често се съветва с вас? Това е хубаво и лошо, защото в нашето семейство постоянно се говори за спорт и най-вероятно това от една страна и на него му пречи, а пък знае, че ние никога няма да оставим нещата да бъдат посредствени и работата, която той прави и извършва, да не отива на вятъра, всичко да бъде целенасочено в неговата изява.
Каква е целта, която си е поставил сега? Ами преди спечелването на европейската титла и световната титла, той не говореше за участие на Олимпийски игри, но за сега започна вече да говори за че иска да покрие олимпийска квота, защото за да участваш на Олимпийски игри, трябва, разбира се, да покриеш олимпийска квота. Състезанията преди покриването на олимпийските квоти е винаги по-тежко от самата олимпиада. Кое е най-трудното в една тренировка? Ами най-трудното в една тренировка, че трябва във всяка тренировка спортиста да бъде постоянен. Постоянството, казвате, е най-важното. И волята, може би. Постоянство, воля, трябва да има много дисциплина, която трябва един спортист да спазва, защото тренировката не е само тренировката. Един спортист се изгражда и извън тренировката, защото извън тренировката също е важно как ще възстанови спортиста, как ще протече неговото ежедневие, в колко часа ще си легне, ще може ли да се наспи, ще може ли сутрин рано да стане да бъде свеж за работа и така. Кои са надеждите ни сега в гребането? Ами надеждите ни са, при мъжете имаме един състезател, Кристиан Василев, който не успя, тъй като се разболя дни преди заминаването за покриване на олимпийска квота. Естествено, не го изключвам и Емил. Има една жена, която, Десислава Ангелова, която също има шансове. Всеки един състезател, който иска да покрие квота и спазва необходимите принципи, правила и закономерности, ще успее да се реализира и да се класира. Кои са трите най-важни правила за вас в спорта? За мен един спортист трябва първо да бъде дисциплиниран, отдаден и мотивиран в това, което иска да прави. Какво искате да кажете на всички млади състезатели, които сега навлизат в спорта и защо не трябва да се отказват пред трудностите? Ами първо не трябва да се отказват пред трудностите, защото трудностите са стъпало към успеха. Всеки един спортист трябва да има мечта. Мечтата да бъде най-високия връх. Да тренира, да се труди, защото мечтите се сбъдват. Аз си мечтаях да бъда олимпийска шампионка. Трудих се, минах през много трудности. Минах през много напрежение и успях. Така че няма непостижими мечти. Накрая на всеки разговор задавам почти един и същи въпрос на моите гости и сега и на вас ще го задам. На кой български спортист бихте искали да изпишете името с златни букви в нашата спортна история? Знаете ли, Олимпийските игри в Сеул 88 година за мен бяха едно невероятно начало и стимул за мен, защото всички олимпийски шампиони там, аз съм ги изрязала от вестниците, залепила съм си ги в моите дневници и на всеки месец имаше различен олимпийски шампион, даже и се повтаряха, така че за мен тази история от българския спорт не трябва да се забравя, а напротив, всеки един треньор, който се занимава с подрастващи, трябва да мотивира своите възпитаници с всички шампиони на България, а те не са малко, а България е малка. Тоест не искате само едно име да отличите? Да, не искам едно име да отлича, защото всеки един е дал много от себе си, отделил е много от... дал е много със своя труд, мотивирал е със своето класиране състезатели от различни спортове и това най-вероятно така е като една снежна топка, върти си и става снежния човек. Много ви благодаря за този разговор, госпожо Нейкова. Пожелавам ви много успехи и да подготвяте нашите златни медалисти, които да ни карат да се чувстваме горди. Благодаря ви от сърце. Yeah.